И здравейте хора, днес ще правим PvP в Госен си, аз съм CryBG. Забравите си в тази меча. Филъра в BG. Моля ти, не ми викай, че не може да, не мога да правя PvP, защото съм ти гледал клиповете и едно в едно не можеш да убиеш. Затова, че свършиха ме леговете и може да ме убият с единствената ми силна броня. Имам тук няколко твари. Клипа. Както виждате, има 629 пари и толкова. Този ли иска едно в едно? Добре, никой не идва. То няма и много хора. Дойде един. The Sky Dusk. Премина. Добре, то скочи много лесно. Сега може да го убием, не знам. Дано да не ме убие, защото ще съм с единствената ми броня. Си преместим тук нещата. То с къде отиде? What? Телепортира ли се? О, то си има хелтки. Скачи. Аз съм ги пил нещата. Пийте. Дано да не ми влезнат пак 2 в 1, защото... Доказано хакер. Доказано. Аз ли съм нуп или той е хак? Добре. Добре, че снимам клип. И хора, ще се върна след малко, като се приготвя за PvP. И хора, пак идваме на Вара PvP. Този път с по-слаба броня и по-слаб меч, защото нямам. Дали ще дойде някой? Да, дойде. V+. Тоест, ще ме убия. Но все пак да се пробваме. Да. Лек ли изяде? Да. Аз съм реп. Добре, аз почвам. Тук аз съм, аз налагам. Добре, килна го. Yes. Дама сет и дама меч. И то як. Мерси много, пич. Тъкво си нямах даймонд сетове.
Някакъв иска тъпа. Не може. Warp. PvP. Да. Тъпа. Не. Тук не може. Убихме плюс, както видяхте. Яки глави. Ще ги продам. И фул взехме. 4 голденки, които ни трябваха. Да идем да си ги оставим. Ще се върнем след това за още едно PvP. И здравейте хора, връщаме се пак на PvP. Да продадох тези глави и ми дадоха 7000 плюс още някои. PvP. И дали ще дойде някой. Не знам, но сега. Г. Ви. Да. Дали искат още едно в едно? Добре, искам. Добре. Скина му гледах, че е много яко. Не, че е много яко. Поне има скин да я взема глава. Само да няма легове. Че... Аре бе, пич. Добре, тос. Да питаме тос. Окей. Тос дали иска. Тос лефтна. Изкара го от сервера. И ще спре хора, докато намерим човек за клипа. И хора, това ще бъде всичко за това видео. За съжаление не можахме да намерим за PvP човек, който иска да прави с нами PvP. И за скоро.